Здравейте! Пия сутрешното си кафе и днес ще си почивам цял ден. Вода за хидратация. Ох, обаче ми е скучно какво да правя. Сетих се. Отивам да проверя какво прави синът ми. Класическа стая на тинейджър. Ехо! Изобщо не ме отразява. Сърца за романтична обстановка. Само че после се сещам, че изобщо не съм романтична и е по-добре да създам една здравословна рецепта с цвят на любов. Бял шоколад, кокосови стърготини и червени малини. И като един истински овен искам да я направя сега. Да започваме. Ръкавици. Приготвила съм сместа предварително и оформям топчета. Цялата смес. Финалните детайли с леофилизирани малини. Перфектна текстура и уникален вкус. Опитайте, рецептата е под видеото.